Яси. Силвия Бухалки 28-075. Още един висок стабилен резултат. Коя ще бъде в класирането? Ще си пробие ли път до тройката? Всичко зависи от следващата минута и половина. Наблюдаваме звездата на това състезание. Дария Кондакова, световна вице-шампионка, световна шампионка на въже, водачка в световната ранглиста. Дария Кондакова, Русия. Години 20. Тя е от Сочи. Естествено, тренира в Москва, по-често в Новогорск, в центъра на Винер. Личната и треньорка е тук. Ще можете да я видите и в нашия прак репортаж утре между 4 и 7 в следобедните часове. Женствена и много темпераментна състезателка е Кондакова. Руските гимнастички обикновено впечатляват с стил, класик и класа. Безспорно има ги и Кондакова, но в нея има повече жар, отколкото сме свикнали да наблюдаваме рускините по традиция.